Здравейте, вие сте с история Амора Меос. Аз съм Габриела, вашият гид из дълбините на историческото познание. Продължаваме нашето пътуване под наслов Българските владетели и техните западноевропейски съвременници с историята на княз Борис I, цар Симеон I и на техните западноевропейски съвременници, наследниците на император Луи Благочестивия. Хан Борис се възкачва на българския престол след смъртта на своя баща хан Прасян. В началото на своето управление българският владетел води една неуспешна война срещу немското кралство на Лудвиг Немски, сина на Луи Благочестиви, и още една неуспешна война срещу Византия. В първата през 852 година като съюзник на България и Великоморавия, като съюзник на Немското кралство и Хърватското княжество. Във втората, която е в началото на 60-те години на 9 век, съюзник на България е Немското кралство, а съюзник на Византия е Великоморавия. Втората война има по-важни последици за България от първата. България приема християнството, след като Византия я побеждава и слага в мирния договор клауза, че България ще се покръсти от Византия. Това покръстване е било желано от българския владетел, затова той с охота се съгласява на този точка от мирния договор. Той е искал България да бъде покръстена, за да може нейния престиж в международен план да бъде покачен, да бъде издигната в листата на държавите, да бъде гледано с по-добро око на България като на християнска държава, а не на езическа, на варварска. Затова България се съгласява и българите са покръстени в периода 863-865 година. Първо е покръстено българското ханско семейство и семействата, която е отишла в Константинопол за подписването на мирния договор. Българският владетел приема титлата княз и името Михаил на своя кръстител император Михаил III. В март 866 година българският владетел потушава бунт на 52 воини, като ги убива заедно с техните родове. Друга трудност или друга стъпка, която е трябвало да предприеме българския владетел, освен да предпази държавата си от това да се върне към езичеството, е било да разбере какви са традициите и обичаите на християните. Какво е било позволено и какво не е, какво е можело, какво не е можело, какво е било редно и какво не е било редно. Тези въпроси са зададени първо на патриарх Фоди, който отказва да отговори на българския владетел. Затова княз Борис Михаил I отправя своите 115 въпроса към папа Николай II, който му връща 109 отговора и двама епископи, които да разпространят римокатолическата вяра на българската земя. Това разгневява Византия, която започва да ухажва България и да я приласкава да се върне към източното православие. По този начин българският църковен въпрос става международен. За България започват да спорят Рим, Константинопол. Сега пред българския владетел седи въпроса: католицизма или православието? Той избира все пак православието. Византия успява да го прикотка. Другото нещо, което прави Византия, за да улесни избора на българския владетел, е през 869-870 година в Цариград по време на църковния събор решава да обособи българска самостоятелна църква. Със създаването на самостоятелна българска църква проблемът с християнството и трудностите около църковния живот са почти решени. Остава една единствена пречка. Богослужението се води на гръцки език. Книгите се пишат на гръцки език. Дипломатическата кореспонденция се пише на гръцки език. Българският владетел е искал да се пише на славянска азбука, на
език, на който ще бъде разбираем за народа, за да могат по-лесно да приемат чуждата вяра, защото за масовия българин тя е била чужда, както и за славяните. Това е бил сложен въпрос, който е разрешен през 885 година, когато в България идват учениците на солунските братя Кирил и Методий. Това са Наум, Климент, Ангелари и техните събратя, които донасят създадената от солунските братя славянска азбука Лагоницата. Тези учени са дошли от Великоморавия, където след смъртта на великите братя са прокудени и на път към Византия те минават през България, където са благосклонно приети от българския владетел. Той им дава поне за изява. Той иска да премахне гръцкия от своята държава и тези негови ученици, заедно с глаголицата, дават възможност това му начинание да се увенчае с успех. Той създава нови книжовни центрове в Плиска, започва да обучава населението си чрез учениците и техните ученици, българското население. Така България вече има писменост, има църква, има еднакви закони, има централизирана власт, има еднакво териториално деление. Тя вече е единна държава с международен авторитет. Нещо, което още Хан Крум е целял да направи с своите закони и Хан Омуртаг с териториалното си разпределение. Но България все още не е съвсем напълно призната, защото княжеската титла е под царската, а царската е под императорската. За другите две титли ще ви разказвам по-късно, когато стигнем до царя Симеон и неговите наследници и Второто българско царство. Сега нека ви разкажа и за последната стъпка, която прави българския владетел в края на своето управление. След като е приел християнството, приел учениците на Кирил и Методий, той може спокойно да се отдаде на духовния живот и да се оттегне в манастир. И да даде шанс на младите, шанс на своите синове. На престола се възкачва първородният му син Владимир Разате. Вторият му син е на работа, почива, а третият му син Симеон е обучаван за духовник. Обучаван в Магнаурската школа в Константинопол. Владимир Разате се възкачва на българския престол и се заема с възстановяването на езичеството. Това разгневява неговия баща и той се връща в столицата и се възкачва отново на престола. Сваля сина си и определя за свой наследник по-малкия син, цар Симеон. И така Симеон става владетел на България. Неговото управление е белязано от две много важни неща – териториално разширение и златен век. Първо ще започна да ви разказвам за Златния век, за да продължиме делото на неговия баща. След като княз Борис I приема учениците и създава книжовен център в Плиска, неговия наследник решава да създаде нова столица. Премества столицата от Плиска в новосъздадения град Велики Преслав. Там изгражда 12 църкви, като кръглата църква е една най-известните с много красиви керамични плочки, известната преславска керамика. Също така българския владетел заповядва и построяването на книжовни центрове в Преслав и на други места из държавата. По-късно ще се появи и в Охрид, който също е много важен книжовен център. В тези книжовни центрове се развива културна дейност. Царя Симеон е обичал да се заобикаля от учени, книжовници, литероведи, поети, музиканти, хора на изкуствата, хора с ум, хора, които са творили, хора, които са изобретявали. Има спорове и съмнения и предположения, че
цар Симеон е пишел стихове под името Чернорезец храбър, но това не може да се докаже все още от науката. Цар Симеон обичал литературата, обичал изкуството, обичал музиката. С това се обграждал с такива хора, които са творени са на български език. Първо на глаголица и после на новосъздаденото от учениците на Кирил и Методий кирилица. Българската азбука, която се употребява до ден днешен не само от българите, но и от македонци, руснаци, украинци и други славянски народи. Кирилицата е по-опростена версия на глаголицата. Повече интересни факти за кирилицата може да видите на Facebook страницата на проекта История Амор Меус. Ще продължа с военните подвизи на българския владетел. Първото е свързано с това, че през 893 година в църковен събор в Велик Преслав е решено в българските църкви да се изнасят служби на български език, книгите да се пишат на кирилица, да се премахне гръцкия от църквата и от държавата. Това разгневява Византия и затова тя месни тържището от Константинопол в Солун, с което накърнява българските търговски интереси. Отговорът на Симеон е мигновен. Той обявява война на Византия и започва военни действия, с които принуждава империята да клекне, защото той е бил велик военачалник, успява да принуди империята да клекне и да върне тържището обратно в Константинопол. Също така през 904 година той присъединява Драч, това е днешна Албания, и осигурява извоз на България освен на Черно, но и на Адриатическо море. През 913 година заради военните си успехи и престижа, който е натрупал, успява и дипломатическите си умения, успява да убеди византийците да го назначат за регент на малолетния млад император Константин VII Българенородни. Но неговата майка осветява тия планове, прави преврат и тя става регент на младия император. Това и действие подновява войната с Византия. Връхната точка на тази война е битката при река Анхиало. На 20 август 917 година българската армия на цар Симеон I Велики разгромява византийската в една от най-важните, значими и големи битки на средновековието. Много важна битка. Битка, която дава самочувствие на българския владетел да се титулува цар. Той до сега е бил княз в очите на Византия, но се е наричал цар на българите. А след тази битка започва да използва названието цар на българите и ромеите, император на ромеите. Българският владетел започва да копнее за престола в Константинопол, но вече не като регент, а като Василевс. Решава да изпълни тази мечта и стига до стените на Константинопол. Започва обсада. Опитва се да привлече арабския свят и арабските държавници, които са били добри и мироплаватели, техния флот да му помогнат в нападението над Константинопол. Този му ход не е успешен, проваля се този съюз и затова окупацията на териториите около Константинопол продължава до смъртта на българския владетел. Преди да приключа разказа, само ще обърна внимание, че влиянието на българския владетел било толкова голямо, че той се е намесвал във вътрешната политика на своите съседи. Първоначално, докато е воювал с Византия, се е намесил в сръбското княжество, свалил е тогавашния владетел, който е бил провизантийски и е служил про-българско настроен владетел.
своя марионетка. Няколко години по-късно, през 924 година, цар Симеон присъединява територията на Сърбия към територията на България. Той също така и завладява територии до Солун от Византия и прави България да има излъз на три морето: Черно море, Адриатическо море и Егейско море. Затова той разширява неимоверно територията. Неговата експанзия е сравнена с тази на Карл Велики и това е причината той да бъде титулуван цар Симеон I Велики, заради териториалните разширения. Така, след като разказахме тези важни събития от живота му, трябва да споменем и не по-маловажната му смърт. На 27 май 927 в разгара на нападението над Константинопол, в опитите да бъде превзен, българският владетел получава сърдечен удар. Има спорове дали наистина е получил сърдечен удар, дали не е бил отровен, дали не е бил омагьосан. Но това са по-скоро митове, легенди и предположения, а не твърди исторически факти. С това ще спра историята на българските владетели. Ще продължа с тази на Франкската империя и наследниците на император Луи Благочестиви. След като Луи Благочестиви умира, на франкския престол се възкачва неговия син Лотър, неговите братия започват да водят война и така се стига до Вердюнския мирен договор, с който е разпокъсана Франкската империя на три равни части между тримата братя: източна за Карл, западна за Лудвиг и централна за Лотър. Лудвиг и Лотър имат няколко наследника, докато Карл управлява през цялото управление на българските владетели княз Борис и цар Симеон. Няма негови наследници, които да са били съвременници на българските владетели. Това, което е важно с управлението на тези владетели, не е техните дела, а това, че норманите и викингите навлизат в Европа през Северно море и по ракетите са имали по-добри кораби, по-малки, по-маневрени и просто по-лесни за придвижване по ръка и затова са навлезени навътре към Европа и към сърцето на Европа. Окупират територии и създават нови държави. Като пример за такава държава е Киевска Рус. Тя създава в по-късен етап много проблеми на българската държава и на Византия. Но за това ще ви разказвам в следващите видеа. Сега ще спра до тук с историята на Франкската империя или по-скоро на нейните наследници, защото на този етап нямаме империя, имаме три отделни кралства на наследниците на Луи Благочестиви. Така, до тук спираме. В следващия клипче ще ви разкажа историята на цар Петър и на император Ото I. Ако това, което правя, ви харесва, моля натиснете subscribe или абонирам се. Това е бутон под клипчето. Също така може да харесате Facebook страницата и Instagram профила на проекта История Амор Меос. До нови срещи!